Разглеждайки настоящата изложба от сливки, гримаси и спирайки се пред нейните чудесни картини, можем да открием освен многообразието на днешния ден, критичния и остър поглед към проявяваните човешки слабости и греховност, а също така и завидния професионализъм, с който авторката изгражда своите живописни платна. Нейното голямо творчество ни показва как по неоспорим начин може да се пренесе най-доброто от традицията, от добрите примери, постигнати преди в настоящето. И това ме кара да бъда уверен, че това изкуство или такова изкуство може да живее доста дълго за напред. Това изкуство е един много верен урок за по-младите художници, но показва също, че в изкуството няма млади и стари. Много се радвам, че Дария направи тази своеобразно красив летен подарък на нас и на жителите и гостите на град Варна със своята прекрасна изложба точно тук в градската художествена галерия. Благодаря и най-сърдечно за това и желая на нея и цялото изплатено артистично семейство да са здрави и силни и все така се отдаде на изкуството, защото надявам се всички ние имаме нужда от това. Благодаря и на Румен и на целия екип на галерията за съпричастността към тази висока художествена проява. Пожелавам още веднъж здраве, хубаво артистично лято на всички, още красиви изложби, богата концертна програма. Благодаря за вниманието.